Ето, че Gplay TV продължава. Не е нужда да ви казвам аз кой съм. Не знам, защо така тръгна да ми казва вътрешното ми аз. Кажи кой си. Но няма никакво значение. Радвам се да ви видя. За тези от вас, които се включват сега на Gplay TV. Добър вечер, уважаеми зрители. Много се радвам да ви видя. Ето, че тук до мен е Керхай, с който ще си говорим за бъдещите коледни промоции в Gplay BG. Където те наистина ще са скандални, много се доближават до цените на и разнообразието на черния петък, който се случи в Gplay BG. Отделно, уважаеми зрители, ще си поговорим за допълнителните неща, които ще се случат в ще се случат в Gplay BG. Нещо готино ще кажа, го забравих. Както и да е. Та, направо да ви фърляме, Коледа наближава. Всеки един от вас със сигурност иска да се здобие с нещо ново. Отново ще имаме столове, очила, всякакви други газари. Както видяхте и на Facebook страницата на Gplay BG вече се появи и чашата Gplay TV, която е супер яка. И ще е първото нещо, което си купа. Да, мога да ми я донесеш. И това ще е първото нещо, което ще си купя утре. Можеш и днеска. Можеш и днеска, вече затвори магазина, посърки пенците. Какво да се прави? Еми така, разкажи ни за други продукти и интереси, които ще се случат, които ги нямаше в черния петък. Значи в черния петък имаше много готини неща. Дай, мацко. Чакай само да те прекъсни. Добре. Ето, чакай, тук сме на втора. Не, споко сам. Така, е така изглежда. И е така. Ето. Тази невероятна чаша, уважаеми зрители. С тези хубави форми. Соблене. Гладка. И отзад е хубава. Всяка сряда от 19 часа. И повторение в неделя. Трябва да се избръсна, виждам аз. И така, много яка чаша. Имаме и тениски на Gplay TV. Тъй, че, да, имаме комплект. Тениска плюс чаша. Кажи повече за този комплект. Тениска плюс чаша, колко кинта? 30 лева. Малко. Това е една дискотека. Детска. Държа го бележа. Имахме голямо разнообразие на Black Friday, но на коледните промоции ще имаме още повече. Слушам. Искам да си купа механическа клавиатура. Ще има. Ще има ли? Да. Добре. Искам да си купа мишка. Ще има голям избор. Голям избор. По-голям от Black Friday. Добре. Ще представим и... Ще бъде включен и новия пат на Rocket, който го чакаме всеки момент да пристигне. Това е Rocket Kanga. Да, с какво му е новото? И като QSK. Като QSK, супер яко. Чисто... Ще има ли Gplay пат? Естествено. Даже на няколко места. На няколко места. И... Много добре. Добре, нещо, което и мен много често ми задаваха въпрос във Фейсбук е, ще има ли очила, да, намалени, кои ще са те, интерсепт най-накрая ще има ли и най-важното нещо, кои столове. Този път повече от един стол ли ще е намалени? И този път ще са две серии намалени. Да. Очила ще има няколко модела намалени, един от тях е интерсепт, да, но вече ще разберете кои точно. На 15-ти, тогава ще се появат всички промоции и сайта вече тече малка промяна по него. Да, по-коледна. Да. Вече сложихме шапчица. Шапчица, всичко е червено. Да, всичко е червено. Не е комунистическо. Е много готино, коледно червено. Добре, какво могат да очакват нашите зрители, клиенти, може би, на Gplay BG през новата година? Нещо по-интересно, така да кажеш, за новата година, какво ще се случи? Освен, че правим ивент. Новата година... Казах ли го пак? През новата година ще имаме много промени. Надявам се повече и по-често такива хубави кампании, където да можем да зарадваме всички с хубави цени на качествен гир. Кога ще видим монитори? През 2016-та ще има ли монитори? Сунтие. Добре, това е много яко. Други такива газари ще има ли? Ще има и ще се държим в течение един друг. Добре, това е много важно. Надявам се да сме ви били полезни. Ще има изключително много мишки в коледните промоции.
Ще има изключително много геймърски комплекти, които наистина си заслужава да си ги подарите. Не дейте да забравяте, че цените в GPLAY.BG, коледните цени, ще се задържат до края на януари, за да може ако баба и дядо ви да дадат парички на нова година, да ги сурвакате, що аз така правя като малък, да може там след това да си купите каквото искате, или пък ако не сте взели пари, има и доста бюджетни решения, а пък ако пък не искате нищо да си купите, живи и здрави, ние въпреки това ще ви поздравим, както и целият екип на GPLAY.BG. Затова бъдете готини, ние продължаваме напред по програмата с момент да видя. С много яко видео от Stuckyman How to Internet, което ще бъде с... което ще бъде с нов епизод, надявам се след нова година. След нова година. А сега ще видим отново нещата за Google, като веднага след това ще си поговорим за нашата благотворителна кампания, която мен лично много ме разчувства. А преди това няма ли да си говорим за нещо друго? Преди това ще си говорим и... чакай бе, аз вървам тъжно към хубаво, бе. Чакай бе. А преди това, естествено, преди да наистина да отворим сърцата и душите си, ще отворим очите си, защото две прекрасни дами ще седнат тук, именно Мифи, и ще видите кого. Ще си говоря за тези прекрасни слушалки HyperX Pink и защо те са подходящи за дамите, не са чак толкова розови, колкото звучат. Затова нека първо да видим розовия глас на Stuckyman. Да чуем. Аз много обичам да виждам звуци, не знам защо.